Кой е Кюгов след двубоя със Славия, господин Кюгов? Първо мнението ви за този двубой да чуем? Еми много лошо начало, изключително лошо начало. Още във втората минута допуснахме попадение в нашата врата, което разбира се веднага променя нещата, които са планирани преди двубоя, но основният проблем е, че не можахме да създадем голови ситуации и не отбелязахме гол съответно. Имаше един териториален натиск, но той никога не гарантира нищо. На какво давате това рано попадение? Така, липса на концентрация или късмет? Няма късмет тук. Абсолютно цялата защита реагира недобре. Цялата крайна защита. През цялото време сме с човек, дори и двама повече пред наказателното поле. Не може да се излезе на гола позиция от такава ситуация. Та разконцентриране на крайната защита. Казахте по-малко положение пред вратата на съперника. Нападение. Това е нормалната тяхна реакция. Вече те се прибраха, наситиха пространството пред тяхната врата. Това промени цяло плана. Трябваше да се мисли вече за дълготрайни атаки, тъй като няма да има пространства. Направихме ги до последното подаване и последния удар. Иначе като преса, особено през първата част, така вложиха доста усилия състезателите, защото отнехме над 7-8 топки между 30 и 40 метър. Въпрос вече там е на възможности, на класа да бъдат завършени тези хубави преси. След лекцията, която изнесете в Варна, като че ли днес не се получи в нападение, плахо ли играха футболистите или еднотипно, може би, не знам? Не, те просто си промени целият план. След рано допуснатия гол, нормално противника се прибрава и затвори пространството пред своята врата. И там, да ви кажа, не само ние, абсолютно всички отбори в момента в България, мисля, че при сгъстена защита трудно се оправяме. От дясно така играхте доста добре, обаче като ляво, като че ли нямаше никой по фланговете. Знаем за проблемите, разбира се. Еми не, то не промени, то проблеми се наложи и там да търсим решение от втора позиция да влиза Сана Гомес, но по принцип така не разполагаме с типичния типаж крила. Да. В нападение така Вини е по централен състезател, но мисля, че просто трябваше в първата част, когато имахме надмощие, там да вземем по-правилните решения около наказателното поле и в самото наказателно поле. Стои гостуване на Левски, какво очаквате от този двубой и съответно от мачовете до края? За нас е важен абсолютно един всеки двубой. Аз нито ги дели на гостуване, нито на домакинства. Ние трябва да взимаме точки и надявам се да съберем нужния брой точки. Играта беше много накъсна, съдята, като че ли на моменти бавеше повече това. Каза ли влияние на вашите футболисти? Изнерви ли ги? Павам пред това, като беше тяхната цел. Еми, аз никога не коментирам съдийството. Те бяха подготвени за такъв типаж игра, затова че просто не трябваше да се изнервят.